Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще правим тунинг предизвикателство. А преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още такива видеа, щупете лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме видите всеки ден. Също така, ако желаете да ползвате отстъпки в OZON.BG, може да използвате промокодовете ми HEX21 и HEXPC21. А сега ви пожелавам приятно гледане. Не мога да ям сега салата. Моля те, бе, човек, вземи я поне да не ме караш да стана да... Е, бе, човече, бе. След малко. Тихо, коце. След малко ще изя пръст. Снима, бе. А, той снима, моля те, излез. Къде ми го лепна тоя лук, бе, човек? Къде ти го лепна? Мерси. Моля. Как си знаеш? Ще взема ето тази кола в червено. Зими и се гръмни. Добре, коце. Та спа майка ми, после развъкава и тя път. Аз да идвам ли? Да, ако искаш, ако ти се занимавам. Това не прозвуча много, да искам. Ало, здравейте. Здравей, монстъре. Механика не ми вдига! Така, леле, в червено обаче малко отвратително. Това винаги е бил. Монстър, какво гъчиш? Филички хаби. Дюнер, ей. А, искам! А какво стана с салатата, дето майката ти остави върху лицето? Върху мишката, ще ли кажеш. Влизам в пенис! Поправяме! И 700 хиляди! Това заболя. Ауч, ауа, да фак! Колата стана от... прилепнала към земята до оффроуд джипка. Интересно. Така. Подобряваме абсолютно всичко. Уу, баровете отпред. Нека ги разгледаме. Къде? Тези са много яки. Въй все по-големи стават. Брат, верно ли съм толкова беден, бе? Това тук реално е с още една допълнителна тръба. Бата, аз си взимам... И мисля, че да, това ме кеви повече. Само, че... с първия цвят. Ето така. Бъм парите! Нямам пари, за да си го взема това нещо. Все да нямаш! Слагаме този. Брутален е. Отпред с... въже. Така, отзад. Разбира се, най-скъпия. Така, това пък е някакво отдолу допълнително. Оле-ле. Това е да предпазва. Ами добре, слагаме просто най-скъпото тук. Райно. Леле майко. Добре, влизам ви в сесията. Имаме секандари, което е отгоре. Уу! Ето така. Добре. Типична оффроуд джипка ще я направим. Леле, сега ако има и шнорхел... Джипка ли правиш, бе? Ми не, то не е джипа, е пикап по-скоро, ма да. Добре, някой да ме инвайтне в сесията. Добре, слагаме просто ето това. Два кабела с... Тя забравих как се наричат. А, вентове. Така и roll cage трябва да сложим. Мале, това ми беше една от любимите играчки като малък. Една и такава количка. Чудя се, да имам ли монтирана гума на roll cage-а или не? По-скоро не май. И двете са много добре, смисъл. Мхм. А това е последното, ама това не ме кефи. Не, това не. И е това е готино, ама това е за... ако вкарам някое животно, според мен. Добре, оставям го това. След което... двигател, блока, разбира се, просто му слагаме най-скъпия. Ето така... не ги разгледай. Филтри, имаме този... двоен... опа. Това са чашки за шотове. Имаме тези и това. Често казано с филтрите мисля, че ми допада най-много. Два филтъра слагаме тук така. Двигателя на макс. След което отзад ауспусите. Оле. Ето такива. Експлозиви няма да слагаме. Фендъри! Оу!
Със сигурност ще бъде това. Много яко стои. Така. Грил. Отпред. Я да видим. Това ми прилича на тон колона така. Ей, така ще бъде. Праймари. Капака на двигателя. Карбонов черен. Това не мисля, че трябва да бъде открито. Има ли изобщо стъкло? Мисля, че няма стъкло. Охо-хо-хо-хо-хо! Майко мила! Абе, дали да не го изкараме така двигателя? Чакай, бе. Чакай. Лайт, каква трябва да бъде разликата? Дали да не го изкарам? Ако ще правиш реалистично оффроуд, кола никакъв шанс. Да. По-скоро е и така, нали? Да. И един това другото. Не, ей така. Не, не, не. А, така. Мале, става брутална. Клаксон няма да го пипам. Интериор, орнамент. Нещо да се клатушка. Ай, веднага ще разките коли, ако искаш, ама и за това може. Не, защо не? Една мамуна ще сложиме. Таки, служи хубави за оффроуд истински, защото тя са по-скоро за пикап версията. За оффроуд аз не знам какви са седалките по принцип, ама мисля, че са спортни и такива. С повече колани. Да, но няма ли други? Ми, това е другия вариант, който е малко по-красив, да. Да. Ай, това с коланите така. Вулана. То няма! Ей, този! Но този обикновен дървен. Ето! Не. Ето, върни, ето. Кото този от хеликоптер. Да. Добре, слагаме този 15 бона за такава глупост. Ей, такова да го направим. Бутало. Врати! Стокова. Това премахва стъклото. Това е без врати. Това е много яко. Ако ще направиш като Дакар се едно, така мога да го направиш. Така е, да, така е брутално за оффроуд. Това даже маха още надолу и маха и въжетата. Това се пасва с задното, ако беше с такова. Интересно. Долното го виж. Чакай. Не, това е абсурд. Това е абсурд. Това ако има как да смениш света, може би ще окей. Да, и аз това се чудя. Мисля и това да сложа за момента. Да видя как са цветовете после. Това или е това? Всъщност е това е най-яко май. С къси мрежички. Да, за момента и това ще поставим. Добре. Цвета вътре, всъщност то е жълт. Не, силвър. Направи го някакво по-състезателно. Примерно жълто, бяло. Правим го ето така. Roll cage, вътрешен roll cage. Ето този. Като този отвън ще бъде. И това ли е всичко от интериора? Да. Това е абсолютно всичко. Светлини. Неон, неон няма да слагаме. Ливари. Уууу. Това порото май ми хареса най-много. Ахаха. Това е готино. А what? Рептил. Камуфлаж. Оооо, майко мила, шарк. Стики камо. И слик камо, това не ме кефи. Тракмастър. What? Не, това е глупаво. Това не ме кефи, това не ме кефи, това не ме кефи. Не, ръжда не. Уууу. Това е яко. Американо не. Ами, май ще остане това за момента. Черно. Втори цвят. Монстър е Роу Кейджа, какъв цвят да бъде? Брат, пробай първо. Бяло. Ей така, бяло на черно го направих. Сега пробвай сиво. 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 Сиво, ето го сиво. Не. Бялото много блещи бе, човек. Ееее, добре, айде, сиво ще бъде. Така. Ире, че ливарито кефи ли те? Моля те, само не хром. Сега стереоте, няма да ти го взривя. Метала не е хром. Така, трим калър. Как са метални гуми? Не, хромирани са, повинни ги. Чакай малко. О, не. Отвътре трябва да го направиш тъмен цвят, защото иначе ще се цапа. Да, знам. Графите е добре, графите е добре.
Да, ако чака. Гумите. Чакай да не съм стигнал до там. Покрив. Това е затворен покрив. Не, грозно е това. Да. Да на дизайна. О! Това е мек. Чакай. Не. Бата, слагай го. Ей, така, нали? Слагай го. Бомба. Така. А, не. Шнорхил. Ето ги шнорхилите, така. Абе брат, виж, то, ти ще топнеш във водата, ако има... Е, какво като нека имаш шнорхил? Не е много добра идея, не. Добра идея. Идите или не знам. Така. О, е това стоманеното. Ей, това, нали? Да. Чай да видя другите какви бяха. Не, това ще е. Така. Това не ми трябва. Няма да го смъквам надолу, тъй като ще бъде за офроуд. Аре някой да ми вземе колата, трансмисия състезателна. Оооо, майко мила! Мисля, че трябва... Не, няма смисъл да я обмрежа. Нали, така да си остане. Да. Добре. Иначе много як туник има това нещо. Забележи седалките как се отиват с подпората за качване. Да, между другото. Така, сложихме му турбо и е време за гуми. Офроуд. Така. Я да видим, аз имах едни любими офроуд гуми. Ей, тия са много яки, Challenger. Я. Yeah. Така, стои да разбирам и останалите. Според мен трябва да сложиш новите. Просто ще ти кажа. Ти си избери гуми, аз ще ти кажа дали да сложиш тях или не. Ами мен и тия ми харесват. Тия са стари и са грозни, според мен. Не са грозни, това е най-яката джанта, човек. Човек, дай надолу. Виж тия... Не това. Ето, виж тия болтовете около тези гуми. Да и? Я също взай надолу малко. Ето, виж тия болтове. Аха. Ето, такива болтове имат новите гуми. Това е отвратително. Е, това че... То това не прилича на джанта на Леген. Брат, тут... каква джанта от офроуд кола? Е, това ме кефи. Ето това, е това мога да... Е, това е същото Old End Monster. Айде, слагаме го, монстъра. Да, тия са най-яките. Така. Цвят... Трябва да го направиш като секъндър. Секъндърито е бял. Силвър е. Чакай. Силвър. Black Steel, Stone, Силвър е такива. Я има, има да. И други силвъри. Чакай, той има много. Жълто, зелено... Маля какви... А, чакай. Алой. Не. Еми... Какво да го правим? Stone Silver, е така. Tire Design ще сложим. Enchantment няма. Добре, ще го сложим Bulletproof да бъде. Въпреки че това няма още с оффроуда. Прозорци нямаме. Затъмни ги пак. Не, като затъмняваш прозорците, предния прозорец леко се затъмнява. Като го затъмниш, примерно едно такова и отгоре става съвсем леко по-тъмен. Само горната му част. Виж го. Нищо не се забелязва. Дай сложи го. Добре, слагам го. Готови сме. И съм сигурен, че трябваше да стане нещо. И това е моята завършена кола. Майко мила. Много е ниска, защото е толкова ниска изглежда. Как че е ниска? Това е на макс височина. Човек, брутално е. Много ли е по-бога като виваш? Какво? Много ли се мандъса като завиваш? Не, много яко завива. Супер лесно се кара. Знаете ли какво? Да ходим да я тестваме. Ми, аз съм също с офроуд кола, така че идвам. Айде, чакайте. Елате към... Ей, тука, към блатото. Също айде. Също се е най-бързо. Добре, какво ще тестваш? Е, това блато. Я. Мисля, че на Алекс ще преформва най-добре. Е, да, ма виж, а то на Алекс колата е потънала. Пак ти казвам, според мен е най-добра идея да пробваш всяка една кола по-отделно. Ти. Така е. Малко разнообразие тема да има. Още малко по-дълбоко ако беше... А шнорхил работи ли в GTA? Не май. Да бе работи. Само и не работи викас, нали? Това е най... Това е повече за украдство в колкото живо. А не, те го направиха това за спирането на... Как се викаш на този стабилизатора да не ти се вдига преда по дума? Аз потънах. На Алекс колата май GG. Не. Аз.
Я гледай бе, ехе, бомба е. Добре, дайте да ги разгледаме. Моята кола хората я знаят. То няма и какво да ги отворя реално. Монстър е, а, твойто е Урус, сериозно? Торус. Говоря ти в ИРЛ. Ламбо Урус. Торус, това е въобще не прилича според мен. Прилича си, само давай. Само по-формано като мигачи и фарове и е, да, отваряй. Да видим твоето ламбо. Розопаковай, викай. Не съм казал розопаковай. Розопаковай, отваряй. А, багажика не работи. Да, няма багажа. Проба добре, проба ге. А, има багажа, ти, не, тоест, ти седеш отзад и не можеш да се отвори. Отзад обикновени седалки, отвътре спортно. Ядви ме двигателчето. Ще се махнеш и за да мога да се отворя нещата, бе човек. Айде бе човек. Да, няма багажа. Аз съм те бил виновен. То двигател ще изпуши на първата лохва. Що? Еми що? Тук всичко е електроника по тази кола. Супер кола имаш. Коци ти ще дойдеш ли днеска? Майко! Какво е той бе? Я го затвори върху мен. Чакай. Майко, пак ти капак. Давай отвари пак. Леле, леле, леле. Ми то половината кола като гледам се отваря. Реално какво остава вътре? Така. Интериора е супер. Просто интересно ми е как такава кола е ръчна, при положение, че няма скоростен лост. Ама има и съединител, интересно. Rockstar. Да. А, може да са всичко друго, но не и механици на коли. Личи. Механик. Така, отпред няма никакъв багажник. А, интересно ми е на монстъра Уруса, я да видим. Така. Като гледам е... автоматик, само че има ли три педала? Има три педала, отново. Няма, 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 нямам никакви педали при мен. Аз виждам три педала. Нямам педали. Какво? На моят кран нямам педали. Още по-зле! Коце, как се казваш тази кола? Аз не помня, Warner. Единствената кола с скорост на... единствената кола с ръчна скорост на кутия, която има три педала. Идея както трябва, така. Джантите не ми харесват, защото са жълти. Брат, отед като на полулука е колата, какво ти имаш? Спойлера, човек, това нямаше спойлер. Отвори капак отпред и багажника. Добре. Имаме две турбини като гледам. Хубаво е, малко си взел паркета от на баба ти селото като гледам. За багажника. И я да отворим и моята, въпреки че... хората я знаят. Ууу, абе багажника се отваря! Добре. Хевят ме вратите. Пак аз съм виждал смисъл да се отварят вратите въобще. Да, нали то може да се прескочи това нещо. Не знам, моята кола супер много ме радва. Хора, линк ще има за гласуването долу в описанието. Отивайте и го направете. Също така, ако искате още подобни видеа, не забравяйте да чупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да скидете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.